Розово кученце от балони. Аз съм Живко от Party Jack. Сега ще ви покажа как да се направите кученце от балон. Взимаме 4 пръста, завъртаме, след което 3 пръста отстояние правим на балона, един пръст топченце, още 3 пръста и вижте какво се получава. Когато хванем първото място, където завихме балона с последното място, завъртаме няколко пъти и главата на кученцето е готова. След което си оставяме 3 пръста за вратлето на кучето, отново 3 пръста балонче, пак един пръст, 3 пръста, ето какво се получи. Завъртаме около първото място, на което завихме балона и след което правим отново. Оставяме място, въртим още веднъж, завъртам и се получи едно малко сладко розово кученце. Може да си го направите сами, но разбира се, може да се обадите и на Party Jack да го направим вместо вас.